Съжалявам, само че има такъв повод, по който толкова много усилия и на МВР, и на парламента, и на депутатите се хвърлят, за да се излезе от една нелепа ситуация, обаче много уронваща престижа на институциите. Ситуацията е уникална и аз това искам да кажа, защото има така коментари, защо съм отишла вечерта. Вярно е, че един министър в такава ситуация не трябва, няма причина да бъде там. Обаче трябва да сме наясно, че в тази ситуация нашите служители бяха срещу един човек с имунитет. И ако държавата не може да покаже, че тогава, когато има такова поведение, не може да реагира заради една или друга бюрократична причина, означава, че не може да се справи. И нашите служители имаха нужда от тази морална подкрепа, да могат да изпълнят своите задължения. Те спреха изключително добре и ръководството на МВР, и нашите служители в ситуация, която имаше опасност да ескалира и можеше да застраши и едната страна, и другата страна.